Тя наскоро мина 3 марта успешно. Господин Карбовски пак направи едно видео, в което да спомене цялото минаване накрая с рецитиране на ПП на забравените. Интересна е атаката срещу това нещо, срещу този национален празник, защото той сякаш е най-правилният празник, който може да бъде национален за България. От една страна, на него не празнуваме убийство на турци, не занимаваме се с по-скоро идеята, като празнуваме на Шипка, за която са загинали едни от най-добрите българи. И в същия момент, така типично по-балкански казваме, празнувайки Сан-Стефанския мирен договор. Типично по-балкански казваме, тук е наше. И в същия момент, дори въпреки че не може да постигнем идеала това пак да е наше, пак казваме на нашите сънародници отвъд граница, хора с българско самосъзнание, ние не сме ви забравили. Нали? Интересно, защо точно пък това, как може това нещо да се атакува по този начин, при положение, че някакси е правен за празник точно за тази държава? Започва да се атакува преди 10 на години. Най-активно, въпреки че винаги има едно мърморене около това, защото вижте, ние имаме една обреченост. И това е обречеността на съвременна България, според мен. Нашата страна, която мисля си, че самия факт, че говорим за нея, означава най-малкото, че имаме усещане, връзка, любов към мястото, което живеем и на което сме родени, и с което сме свързани. България. Но съвременна България е държавата именно след 3 марта 1878 година. Нали? Ние нямаме много общо с хан Аспарух или с цар Иван Сърцемир. Нали? И за тези 150 години има много разделителни линии, както модерно да се казва. Нашето общество се е делило в началото, между другото, веднага след освобождението, именно пак на либерали консерватори. После, разбира се, особено след Първата световна война и националните катастрофи, след Балканските войни и Първата световна война на този ляво-десен принцип. След Втората световна война, разбира се, в рамките на Народната република, антагонизма, особено в първите години, е ожесточен. След това се налага, разбира се, една стабилна тоталитарна система. А сега, след 10 ноември 1989 година, разбира се, е ноторно известно това деление на 90-тарското на синьо-червено, което като че ли се поуспокоява в началото на 2000-те и сега се обостря пак по линията на либерално-консервативно. Че ли повторение, че въпреки че са различни, все пак у нея либерали от настоящите либерали и у нея консерватори от настоящите консерватори. Имам пред унези веднага след освобождението. Въпреки всичко, деление винаги има от общото, е изтъкано от сблъсъци, от полемика. Обаче има едно общо, един общ знаменател. И това е въпрос за Русия. Русия присъства поради простата причина, че тя присъства в нашата рождена дата. Съвременна България е родена на 3 марта. Да, разбира се, това е прелиминарен договор. Да, разбира се, е ясно, че между март и юли, когато ще бъде подписан Берлинския договор, не просто има много отстъпки, ще има много неща, които са заявени в този договор, които е изначално ясно, че няма да бъдат изпълнени. Или няма да бъдат така. Тоест, това е един договор за спиране на буквално бойните действия, които води Руската империя срещу Османската империя. Обаче, факт е, че след изчезването на политическия субект, наречен Царство България, в края на 14 век, защото тук сега има и нови спорове, дали 1396 спадането на Видин или и с възстанието на Константин и Фружин, т.е. може да го вкараме още и в 15 век, още няколко години, в които ще са българска субектност политическа, но няма значение. В края на 14 началото на 15 век България спира да съществува. И тя е възстановена, т.е. появява се не просто като тема, като политически субект на европейската карта на 3 марта 1878 година. В това има нещо, според мен, пределно, то е като биологически факт. Тоест, нашия рожден ден е на 3 марта. Сега, разбира се, тук има някакви гласове, които казват, ама повечето държави празнуват националния си празник
на така наречения Independence Day. Въпреки самия факт, като кажеш Деня на независимостта и се приведат някакви такива английски или не само английски, или не знам, френски и други примери, въпреки че французите празнуват, разбира се, на Деня на революцията, на предаването на Бастилията на 14 юли, но в момент, който ти приведеш чужди примери, самото това вече не е много независимо. Всеки избира кога и какво да празнува. Всеки народ. Нашия народ с най-новата ни конституция 91 година е избрал, според мен логично, между другото. Аз мисля, че това е логичната дата, поради просто причина, че тогава започва да се започва своя живот и своето битие в България. Мисля, дори библейски да прозвучим, нека. Това е.